Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Моето изказване е във връзка с предложението на парламентарната група на „Движение за права и свободи“ за увеличение на бюджета на Селскостопанската академия с 15%, което в абсолютно изражение е някъде около 4,8 милиона лева. От началото на 2023 година България ще прилага реформирана обща селскостопанска политика. Тя, освен че ще бъде по-устойчива, по-модерна, ще бъде и по-иновативна. Новата селскостопанска политика има една междусекторна цел и тя е свързана с модернизиране на земеделието и селските райони чрез стимулиране на цифровизацията, иновациите и на знанието. Земеделските производители ще бъдат насърчавани да търсят достъп до научни знания и ще им бъдат осигурявани такива научни знания, което означава, че научно-изследователската дейност и развойна дейност ще бъде във всеки един етап от земеделското производство и преработката. Производствените методи, производствените техники, борбата с вредителите, болестите по животните, борбата с измененията на климата, както и след това реализирането на пазара. Това означава, че ролята на Селскостопанската академия ще бъде изключително важна, тъй като тя е единствената специализирана научно-изследователска организация в България в сектора на земеделието. Една година след като Европейската комисия одобри стратегическия план на България за развитие на земеделието и селските райони, ние трябва да направим като държава членка две основни неща. Първото нещо е да бъде създадена национална мрежа за ОСП, която ще включва активно научните работници. А второто нещо, това е изграждането на системите за знания и иновации, които са част от консултантските услуги, и това е една от основните интервенции в новия стратегически план. Увеличението, което се предлага в бюджета на Селскостопанската академия, е 774 хиляди лева, което осигурява само повишение на минималната работна заплата, което обаче няма да осигури преодоляване на този сериозните разлики между възнагражденията на научните специалисти в Селскостопанската академия спрямо същите специалисти на същия ранг в Българска академия на науките и във висшите учебни заведения. Само за информация, заплатата на един асистент в Селскостопанската академия е 840 лева, докато в висшите учебни заведения е 1300 лева. Затова ние предлагаме увеличение на бюджета на академията, което основно да бъде използвано за повишаване на трудовите възнаграждения, като по този начин се изпълни и постановлението на Министерския съвет 371 от декември 2020 година за изравняване на трудовите възнаграждения на специалистите и учените от една научна степен. Надявам се, че това предложение на Движението за права и свободи ще бъде подкрепено. Искам да се обърна и към колегите от ляво, те да бъдат последователни в своите интереси, своята подкрепа, тъй като на 4 ноември 2020 година в Комисията по земеделие те искат увеличение също на бюджета на Селскостопанската академия, именно за повишаване на трудовите възнаграждения. Само да ви кажа още нещо, че по данни на Световната банка, България се намира на последно място по инвестиции в научно-изследователската дейност и е още по-труден процесът по задържане на младите научни работници. Едва 11% от работещите в Селскостопанската академия са на възраст до 35 години. Надявам се, че ще подкрепите това предложение. Благодаря за вниманието. Извинявайте, госпожо Яхова. Да. Просто колегата посочи, че иска изказване. Извинявайте. Аз приключих. Приключихте. Да. Добре, благодаря ви много. Реплики към госпожа.